Здравейте, приятели! За мен е огромна чест и удоволствие да ви представя фитнес моделът Лазар Ангелов, който склони да застане пред камерата на BeLive. Страхотна чест за нас. Здравей! Здрасти, Медо. Много ми е приятно, че наистина се съгласи в предвид това, че отказваш масово да контактуваш с българските медии. На тебе съм ти обещал доста време и затова най-накрая реших. Добре, кажи ми каква всъщност е причината да не общуваш с медиите в България? Разочарован ли си? Повечето думи, които аз казвам, се изопачават и като цяло цялата слава в България получаваш само негативните страни на славата. Ти разочарован ли си от хората в България по-специално? Като четеш нещата за теб във форумите, в сайтовете? Аз не чета много. Преди съм чел, но с течение на времето спираш да им обръщаш внимание. Не съм разочарован. По принцип хейтери има и в чужбина, не са само в България. Просто в България са по-голям процент. Добре, защо ние българите не можем да приемем успялите хора? Тези като теб, които с активен труд, с спорт вървят нагоре. Аз мисля, че това е така, защото в България има много хора, които са спечелили пари по нечестен път и фактически българина не може да повярва, че човек с честен труд може да постигне нещо. Винаги, ако видим някой успял човек, той за нас е крал или направил нещо, което пречи на другите. Какво ти коства на теб? На мене ми коства доста ми коства това. Но в смисъл труд, време, усилия, всичко ми коства. Вечер като си легнеш, като правиш някаква равносметка, осъзнаваш ли колко много си постигнал? Честно ти кажа, не осъзнавам, защото гледам напред и гледам да постигам още. Винаги има нови върхове за покоряване. Човек никога не може да е доволен от това, което е в момента. До къде искаш да стигнеш? Нямам граници, не съм си поставил някакви граници, някакъв лимит. Вече имаш свой фитнес, нов. Ние се намираме в момента в него. Да, това е една така моя малка мечта, която е така като фикс идея, може би. Може би всеки, който се занимава с фитнес, има така малко му се иска да има собствен фитнес и аз горе-долу заради това направих. Но като че ли ти ще останеш в сянка, пък други хора ще работят с желаящите да ваят тела? Понеже аз съм много зает и се занимавам с други неща и така партньорите ми те ще работят тук. С какво се занимаваш ти? Пак и с фитнес, но да кажем, че на по-високо ниво и съм доста зает с това. Всичко в сферата на спорта, няма нищо друго. Добре, спорта ли всъщност ще спаси българите? Кажи сега. Не знам кое ще спаси българите. Може би ако спрат да завиждат, това може да ги спаси. Да завиждат и да почнат да гледат само в собствената си чиния и собственото си положение. Това може да спаси българите. Не знам дали ще е спорта. Спортът е неизменна част от твоя живот. Как би си представил живота ти без спорт? Може би с музика. Защото обичам музика и може би ще да стана музикант. Това е, може би, втората ми страст. Пееш ли? Не, пея в банята, пея. От душа? Да. Наистина ли? Не под душа, сега пея си в нас. Никой като не ме гледа, нормално. Би ли зарязал фитнеса, за да станеш един фолк певец? Не, фолк певец. Фолк певец не искам да ставам. Аз харесвам хип-хоп и R&B. Това го слушам цял живот и сигурно ме свързваш с клиповете, в които съм се снимал. В смисъл, това е професия. Аз нямам нищо против фолк музиката и против никоя музика. Стига да е хубава. Но това за мен е било просто професия и в смисъл снимал съм се за хонорара, защото ми е работа това. Като каза снимането в поп-фолк клипове, няма как да не отбележим, че ти така взе специално участие в клип на Камелия. Случайно ли избра Камелия или тя е човек, на който не можеш да откажеш? Не съм избирал аз, тя ме избра мен. Пък аз предпочетох да не я отказвам, защото е Камелия, да знам. Все пак е някакво име в тази сфера. Другото, което ми прави впечатление, предполагам не само на мен, е, че ти
не купонясваш, не се забавляваш в тези прословути култови столични чалга дискотеки, където се мятат салфетки, друсат се кючеци, гюбеци. Нямате. Аз сме имал доста време, защото съм работил като охрана, ако си спомняш, в точно такъв тип заведение. Така че достатъчно съм се нагледал на това нещо и сега нямам и време за такива неща. А имаш ли време за личен живот? Нямам и за това време. Всичко е при мен. Аз съм максималист и аз съм работохолик. Ако нямам работа, аз си намирам работа, разбираш ли? И не знам кога да почивам. Това е проблема. Не мога да си наглася времето. Родителите подкрепят ли те в това твое начинание? Да, подкрепят ме. Аз нямам много време се виждам с тях, защото работя. Но ме подкрепя, да. Какво би казал на тези момчета, които прекалено много претендират с мускулите, които имат, с снимките пред огледалото, с снимките дори в банята и смятат, че мъжеството, мускулите определят колко мъж е един човек? Още ли има такива хора, които смятат така? 99% от българските мъже смятат, че мускулите определят ти дали си мъж или не си. Аз мисля, че повечето хора имат вече нещо тук горе в главата и им е ясно, че това е просто визия. Това не е характер. Мускулите не определят характера ти. Но всъщност факта, че ти си изградил такова тяло, би трябвало да говори, че имаш поне някакъв характер. Защото си имал волята да го направиш. Но определено мускулите не определят характера и мъжеството. Кажи ми сега, нищо не се знае за личния живот на Лазар. Сега преди малко от това, което каза, стана ясно, че ти нямаш личен живот, но все пак има ли човек до теб? Няма човек до мен, аз и затова нямам време. И до сега, когато съм имал сериозни връзки, винаги така ми е било трудно да балансирам между професията и връзката ми. Така че ми е пречило на кариерата и сега съм заложил изцяло на кариерата, така че нямам време за сериозни връзки и за личен живот. Добре, как се справяш с фенките? По колко писма на ден получаваш от жени във Фейсбук? Доста получавам, ама нямам време да ги чета и да се занимавам с тия неща. В смисъл, повечето хора явно са във Фейсбук, за да бройкат мацки. Аз нямам такива намерения. В смисъл, имам по-важни неща за правене. Какво си пожелаваш, какво искаш от тук нататък да реализираш? Ето сега тази детска мечта вече е факт. Страхотен фитнес. За по-нататъка? Имам доста проекти, които трябва да реализирам за бъдеще. Мисля до година вече да са факт. След това ще си поставя естествено нови цели, които ще трябва да постигам. Сватба, семейство, деца на по-заден план? Далеч съм от тия неща. Въобще не мога да си помисля за такова нещо. Според мен човек, трябва да има време за тия неща. Първо трябва да успял и тогава да си мисли за тия неща. Аз не се чувствам успял. Има още много върхове за покоряне, както ти казвам. Наистина си супер максималист. Така е, но това до една степен ми пречи. Казвам ти, че не мога да... От 2 години не съм почивал, разбираш ли? И имам чувство, че ако почивам един ден, ще стане нещо. Това ми пречи. Виждате ли за какво става въпрос, уважаеми зрители на BeLive? Накрая няма как да не те попитам. VIP Brother 2013, всички говорят за това реалити предаване. Ти самия беше получил покана за участие. Защо всъщност отказа? Много се изписа, много се изговори. Нека да чуем истината от теб. Всъщност аз от началото, в смисъл, водихме преговори, може би 1-2 седмици, а повечето от изискванията ми бяха, обещаха, че ще ги изпълнят. След това подписах договор, но поради лични причини се отказах. Това беше всъщност миналата година. Тази година не съм получил покана. Може би се разсърдили продуцентите, не знам. То си е за сърдене да ти кажа, ама кажи ми как виждаш сега нещата в къщата? Нямам време много да го гледам, но как да ги виждам? Миналата година го гледах в интерес на истината, защото аз по принцип не гледам такъв тип предавания, но миналата година го гледах и ми беше интересно, защото може би си представях, че аз може да съм вътре и какво би се случило. Но сега ако пусна телевизора и го загледам, виждам там, че нещо става там с Лиана и това е общо взето. Тя си е такава, откакто в смисъл аз я познавам и винаги се е държала така в интерес на истината. Не знам дали това е някаква... Това държание не е ли изключително тъпо, чалгаджийско, долно?
Не знам И какво като мъж, как го оценяваш? Не, въпросът е, че тя казва едно, пък прави друго. Но не знам дали е чалгаджийско. Сега не мога да го определям като чалгаджийско. Добре, какво ще пожелаеш на нашите зрители, на нашите читатели? Ами, ще им пожелая успешна година, всичко да им се сбъдва и да не завиждат на никой на успеха на чуждите. Да не завиждате и да бъдете много успешни. Лазар Ангелов, ексклузивно за зрителите и читателите на BeLive.